Pitbull. Minimum und mir 3-0. Ludko, kako sta? E mi Gezija njama veće. Eto ja. Izgubitva se. A mi mnogo prekasvaš i samo se prekasna. Pa nami baterijata. A, njamaš problem. Надвор излезе. Ама отвори ма вратата малце, за ако ќе греби во вратата, за да влезе да слушаме. Оти така прави. Чекай малце. Чекам. Какво правите вие? Еми, докато те намериме. Абе, какво да правиш? Той е, говорех с едни. Да те попитам нещо. Да те попитам, ето ти си момичка и са виж. С момичка си някъде, не, мислам с приятел си някъде, просто френд, разбираш, обичен приятел, нищо нямаш с него. И отивате някъде на почивка, например в хотел. Така. Ама много забиваш. Готово, Испания, отиде. Много забиваш. Не забиваме. Е, влези в лайфа и ще видиш дека забивате. Е, аз съм в лайфа. Е, гледай как забивате. Забива. Е, гледай в лайфа, сега и гледай. Ето, виж, забива. Гледай, гледай в лайфа. Аз ще те търса. Не знам защо так забива тебе. Ще те потърса аз. Какво говорех? Ще те търса аз. С някой приятел си в някой хотел и ти ще дозволиш ли той с теб да спие гол, а ти гола така по пижами секси ти е с мрежи така. Ще спиеш ли преди приятела така? Не. И заедно в един клевет, чак в спална с приятела. Еми не. Еми тая курвата, преди малко кажа, ще приятел му е. А ти е разголени там. С приятела. Аха. Я. Ритко. Ей, брато. Ще играете ли ключек? Ама много забива! Ще играеме, ключек, няма ключек, проблеми, ще играем. Ще играеме, ама много забиваш. Ай, стани да видам, стани. Едно малко батерия. Това ще го държа. Обърни само камера. Можеш да обърнеме камерата?